В името на Отца и Сина и Светия Дух, възлюбени в Господа, братя и сестри, в днешния възкресен ден чухме за едно от удивителните чудеса, които е направил нашия Господ Исус Христос при градчето Наин, когато възкресил сина на наинската вдовица. Това го описва с евангелист Лука в неговото свето Евангелие, как Христос, отивайки към това градче, следван от своите ученици, от множество народ още, срещнал процесия, която пък излизала от града, тъй като тази вдовица погребвала своя син и също била съпровождана от твърде много хора. И така са срещнали и се съжалил нашия Господ Исус Христос и казва на тази жена: не плачи, а после докоснал до носилото, на което бил поставен нейния син, и му казва: момко, на тебе казвам, стани. И го върнал към живота. И той отворил очи и седнал, след което го предал Христос на неговата майка. И страх обхванал целия народ и всички казвали, че е велик Бог, който изпратил такъв пророк при тях, за да извърши нещо подобно. Това е истинско чудо, което нашия Господ Исус Христос е извършил. Има и много други чудеса, които Той е извършил, но да върне някого от мъртвите отново към живот, това вече наистина е нещо изключително. И в наше време има хора, които се завръщат от смъртта. Има описани над 300 000 такива случаи на хора, които са изпадали в клинична смърт, така че няма нито мозъчна дейност, нито сърдечна и няма никакво съмнение, че са мъртви. Обаче после, в резултат на електрошокове и разни други медицински начини, които съществуват в днешно време, успяват да ги върнат отново към този свят и към този живот. Обаче те в смъртта обикновено са се намирали само за някакви секунди и минути. А тук става въпрос за някой, който е бил от няколко дни. И е такъв, медицината не може да го върне към живота. Ние не можем мъртвото да го направим живо, по никакъв начин. Въпреки че се намираме в 21 век, въпреки че имаме всички тия технически вече постижения, но такова нещо не може да постигнем. Не са можели и във времето на Исуса Христа с оная медицинска наука. И това е истинско чудо, нещо, което противоречи на всякакви природни закони. Щом човек напусне този свят, премине от другата страна на тая реалност, оттам нататък няма нещо, което да може да го върне, освен един Бог. И тук сам Господ показва своята сила. И Той там не се моли, когато го връща към живота, сина на наинската вдовица. А Той му заповядва: момко, на тебе казвам, стани. Не се моли на Небесния Отец. Както виждаме други светии, че са го правили. С власт му заповядва. И е по-важно обаче защо го прави това нещо. Тази жена, неговата майка,
както е отбелязано в Евангелието, е скърбяла, понеже това е било нейното дете. Всеки от нас е виждал хора, които са загубили децата си по такъв начин и колко са неутешими. Обаче за нея е отбелязано също от Светия Евангелист, че това е бил едничкият син. Не просто, че е бил дете, а е било единственото ѝ дете. Така че скръбта е била още по-голяма поради тая причина. И ако даже още по-внимателно четем, скръбта е била не двойна, но може би тройна, понеже за самата не е отбелязано, че тя е вдовица. Тя преди да загуби сина си, е загубила и съпруга си и останала сама. Когато човек остане в това положение, действително може да бъде убита душата му. Да изглежда като жив, обаче само да изглежда. Да изчезне смисъла на живота му изобщо. Да изчезне желанието му да съществува. Както има смърт на тялото, обаче душата също може да умре. И именно заради това се е съжалил Христос над нея. Не е възкресил само сина ѝ, той самата не е възкресил. Връщайки най-скъпото, което е имал, връщайки смисъла на съществуването, връщайки живота, освен това и донасяйки и вяра в той, който е възкресил онзи, който до този момент е изглеждал, че повече никога няма да види в този свят. Сам Христос е възкръснал после, след като е възкресил Лазар. И ние това го изповядваме в символа на вярата, че Христос на третия ден възкръсна от мъртвите. По същия начин и поради същата причина, поради която възкреси сина на наинската вдовица. Понеже не се стърпя Бог да гледа загиващия човешки род, има физическа смърт, обаче има и вечна смърт на душата. Ето това не се стърпя да го гледа Бог. И заради това, заради нас се яви като нас човек, за да ни даде възможност такова нещо да не се случва с нас. Да не отиваме в вечната смърт. Не просто в смъртта на тялото, което е някакъв като закон действащ в този свят, който никой не може да го избегне, но най-вече за да ни върне истинския живот. Аз съм пътя, истината и живота, казва Христос. Чрез него влизаме ние в истинския живот. Понеже може да изглеждаме живи, да едем, да пием, да ходим, остави мъртвите да погребват своите мъртвци, както казва на един от учениците си, и върви след мене. Но само да изглеждаме живи. Именно това дойде да ни донесе Христос със собственото си възкресение, да даде на нас самите възможността да възкръснем духовно, да възкръснем душевно, а когато дойде време да възкръснем с тялото си, в което също вярваме и също го изповядваме в символа на вярата. В последния от членовете на символа на вярата. Чакам възкресение на мъртвите и нашето собствено възкресение очакваме и живота в бъдещия век. Но той започва още от тук. Затова дойде Христос. Нека ние да се стараем тая възможност, която ни е дал, средствата, които ни ги е дал, да се възползваме от тях. Да придобиваме Божията благодат чрез изпълнението на Божиите заповеди, чрез таинствата, чрез които основно идва благодата при нас, чрез покаянието, чрез светото причастие, непрестанно да се молим, което е едно непрестанно единение с
Бога и което е изкоренител на злото в нас. И така от ден на ден да растем в благодата, все по-живи да ставаме. И не само за себе си да се грижим, разбира се, да имаме грижа за тия, които са около нас. Понеже ние, ако имаме около нас хора, които самите те все още в невежеството, в незнанието, в каменялото безчувствие, нека да се молим. И както Христос възкреси сина на наинската вдовица, за да донесе радост и на нея, и на него, и да ги доведе до вярата, така и ние да се молим, макар че той там чудото го направи без някой да го молим. Просто от съжаление, понеже любовта е такава. Любовта съжалява страдащия. Ако Христос изброява на страшния съд какво ще бъде, гладен бях, жаден бях, болен бях, страдащ и ми помогнахте, доколкото сте го стори на някои от тия, които са били в нужда, на мене сте го направили. Обаче той това не го показва сам на дело. Ето вдовицата, която страдаше, понеже е загубила едничкия си син, то отиде и утеши по божествен начин. Но и ние сме призвани към същото по отношение на хората, които са около нас. Ние би трябвало, ако сме християни, да подражаваме във всичко на Христа. Така че, когато има такива хора около нас, доколкото може с нашите човешки сили, а още повече с Божията помощ и с молитва, да им помагаме, за да бъдат и те живи, духом да бъдат живи. Думите убиват, но думите също така и лекуват. И нека ние да избираме тия, които ще носят не просто утешение, но вяра на тия, които са в нужда. Милостта не се изразява само в това да нахраниш гладния и да напоиш жадния, но да проявиш милост наистина към него, да го съжалиш и да му кажеш няколко добри думи. Иначе може да го направим всичкото това и никаква милост да не е. Бог така да ни вразумява, да ни дава развение за самите себе си, за собственото си възкресение, докато имаме възможност да се грижим, понеже го очакваме. Но също така, доколкото не стигат силите и с Божията помощ, да се грижим и за възкресението на доброто възкресение на тия, които са около нас. Както Христос го правеше и както и апостолите и светиите след тях, да водим свят живот. Бог да благослови и честит празник на всички.